Добър вечер, гледате Светът е бизнес в ефира на Bloomberg TV България. Аз съм Ивайло Лаков. Банкова ни е темата тази вечер, защото при мен е Тамаш Хак Ковач, председател на управителния съвет и главен изпълнителен директор на банка ДСК. С превода в ефир ще ни помага Милена Недева. Ще коментираме очакванията, прогнозите, банковия сектор, очаквани прогнози за лихви и кредитиране, разбира се. Здравейте и добре дошли. Благодаря, че сте при мен в студиото. Здравейте, благодаря ви за поканата. Винаги сте добре дошли. Какво виждате в момента като моментна снимка на банковия сектор в България? It's a rosy picture. Картината е розова. Really? Yes. It is. We have been for a year and a half in the perfect situation. От година и половина се намираме в идеална ситуация. And the reason is that interest rates are reasonably high. Е, че лихвите са високи в рамките на разумното, но не са толкова високи, че клиентите да не могат да си ги позволят. Demand for lending, especially from retail customers. Има силно търсене на кредити, особено от търговски клиенти. Спада от гледна точка на корпоративните кредити, но и се търсят и потребителски кредити. Това се дължи на факта, че доходите на българското население нарастват. Надхвърлят инфлацията. Ипотечното кредитиране е тема номер едно, защото има мнение, че имотния сектор прегрява. От една страна, докато в Америка вдигаха лихвите и ЕЦБ вдигаше лихвите, България лихвите по ипотеките останаха ниски. Може би защото ликвидността на банките е много висока. Но какво става сега с ипотеките? Как изглежда картината там? Това е много сложен въпрос. И ще отговоря в няколко стъпки. Много хора имат мнение по този въпрос. Дори и властите, дори европейските власти. Но аз на практика не съм виждал или съм виждал малко хора, които могат да подкрепят мнението си с доказателства. Защото, по мое мнение, това, което доказателствата показват, а те са лесно могат да бъдат намерени на уебсайта на ОИСР, че в България реално няма балон на имотния пазар, защото всъщност имотите, в сравнение с други държави, си остават под най-низките в България. Като казвам ефтини, т.е. най-достъпни. Хората могат да си ги позволят. Горе-долу София, Будапеща, каква е разликата? Не мога да сравнявам София с Будапеща, защото не знам каква е ситуацията в Будапеща, но мога да кажа, че имотите в София са по-евтини като съотношение към доходите, отколкото в Будапеща, и увеличението на цените е по-бавно в сравнение с това в Будапеща. Така че ипотечните заеми са фокус на вниманието, защото растат бързо. И ако да правим сравнение с шофиране на кола, ако караш кола с 60 км, усещането е различно, отколкото ако караш с 150 по магистрала. Но 120 км не означава непременно опасност, просто е по-бързо, отколкото да караш бавно. Има си причина защо кредитите растат. България
е економика, която се конвергира с европейската. България в момента догонва европейската економика. И ако отново погледнем статистическите данни, качеството на имотите в България е относително ниско. Така че семействата, които искат да си да закупят по-добър имот, тръгват от много ниска база. Има статистика, която показва процента на пренаселеност на имотите и в България отново е на едно от последните места в Европа. И когато проучихме клиентите, които взимат ипотечни кредити в България, много голям процент. Това не е научен метод, просто проучване сред клиентите. Много голям дял, над 50% от тях са млади хора на около 30 годишна възраст, които искат да направят семейство и да се отделят в собствено жилище. И втората категория е хора над 35 години, които вече имат семейства и търсят по-добри условия на живот. Търсят да си закупят къща вместо апартамент. Това, по мое мнение, е обосновано търсене. Просто хората искат да живеят при по-добри условия. Последно изречение, и като говорим за имотите, ние забравяме като че ли този компонент, че имотния пазар и ипотечните кредити в крайна сметка се свеждат до това хората в България да живеят при по-добри жилищни условия. Като цяло OTP, щастливи ли са с присъствието си в България? Yes, of course, да, it's very, разбира се. It's very happy. We, много щастливи. In my opinion, for two or three reasons. По две-три причини. Първо, това е първото придобиване на OTP Group. And since then, we have made и от тогава придобихме много други банки. Вече присъстваме на много други, в много други държави. It has become a medium-sized bank, even to European. И се превърнахме в средна по големина банка за европейските стандарти. Втората причина е, че успяхме да запазим позицията си на пазара. Ние сме все още най-голямата банка, отпускащи кредити на пазара. Има 3-4 големи банки, но ако погледнете кой има най-голяма клиентска база, най-голям кредитен портфел, е депозитен портфел, ние успяваме да поддържаме лидерската позиция на пазара. И третата причина, според мен, за да сме щастливи, тъй като ние сме част от единния надзорен механизъм, над нас упражнява надзор, така наречения съвместен надзорен екип от Българска национална банка, Европейска банка. И ние сме пионери, защото Унгария не е в еврозоната, така че за нас това е възможност да учим. Ще питам за еврозоната. След мъничко, но понеже споменахте, че има, нали, 3-4 банки и напоследък е факт, че които са по-големи, като актив, може би. Напоследък имаше сливане и поглъщания в банковия сектор. Очаквате ли това нещо да продължава? Имаше слух за една банка, той беше опроверган, после не знам какво стана. Ако наистина се водят такива преговори, обикновено не се говори предварително, но според вас банковия сектор в България достигнал ли е оптималното си състояние, да кажем? Или очаквате да има още сливания и придобивания? Вие имате ли планове в такава посока?
Не, като ДСК ние нямаме такива планове, това мога да отговоря. По мое мнение, структурата на банковия сектор може да и да не е съвсем оптимална, но е близо до оптималното. И що се отнася до по-нататъчна концентрация, има много малко пространство за придобивания, защото повечето банки извън големите пет са много малки. Те всъщност не добавят нищо. So most of the banks, they have smaller balance sheet than the second has a Ки има по-малък баланс, отколкото е печалбата на ДСК. Но в горния сегмент протича интересна динамика, която може да повлияе на консолидацията. И това е динамиката, че трите банки по размер, споменах, че ние сме номер едно, искаме да защитим водещата си позиция, а другите две искат съответно да ни да заемат тази позиция. И всички търсят двете посоки, да постигнат двете посоки на развитие, на растеж, органичен и неорганичен растеж. А има и банката на четвърто място, която иска да влезе в първата тройка. Което е още един елемент към тази динамика. По мое мнение, още нещо може да промени структурата. Според надзора, България има най-високото ниво на капитал в Европейския съюз. И не всички банки могат да отговорят на тези капиталови изисквания. Става дума за задължителни капиталови резерви на банка. Има няколко компонента на капитала. Наречения MREL, което е относително нов елемент. Така или иначе изискванията нарастват и банките, за да ги задоволят, трябва да излизат на пазара и да търсят свеж капитал. Тие изисквания си имат и историческа причина. Ние в България имаме малко лош опит от 90-те години. Затова е така. Ама вие ги знаете тия неща безспорно. Кажете ми, като човек, представляваш банката с най-голямото кредитно портфолио, какво очаквате за лихвените равнища по кредитите? Ипотечни и други. Питам и в контекста на това, че утре има заседание на ЕЦБ, на Европейската централна банка. Всички очакват се с голям интерес дали ще има намаляване на основната лихва в Европа, в еврозоната. Какво очаквате на пазара в България като лихви в идните месеци? Това ще има много малко въздействие върху българските потребители. Не казвам, че решенията на ЕЦБ нямат влияние върху банките и тяхното управление, но това влияние не се простира до частните лица. И е много малко влиянието върху малкия бизнес. Защото на българския пазар традиционните кредити се изчисляват спрямо депозитния индекс, а той не се променя. Защото ЕЦБ е взел решение. Той се променя на базата на промяна на пазарната динамика и на поведението на потребителите. И не казвам, че тези двете не могат да се променят, но говорим за милиони клиенти и изведнъж 3 милиона българи
трябва да са следили какво решение е взела ЕЦБ и да излязат и да, да действат прямо това решение. И две други неща искам да добавя. Има тенденция за да се пренасочва все по-голяма брой клиенти от Euribor към местния депозитен индекс. Това включва частни лица, малки бизнеси, лизинга, който е голям сегмент от корпоративния бизнес. И в този смисъл пазара става независим. Дали това е добре или зле е въпрос, по който може да се да поговорим. По мое мнение е добре. Добре е за клиентите, за банките и за пазара. И за държавата. Нещо е, че това няма да се промени с приемането на еврото, когато и да се случи то. Просто ние ще преизчислим индексите от левове в евро. And if there is, I would like to add, because there is sometimes a question that are the interest is going to be higher in the euro. Се повдига въпроса за това, че лихвите ще бъдат по-високи в еврозоната. And the answer is not. Отговорът на този въпрос е не, няма да бъдат. Дори при преизчисление на индекса в евро и той да е по-висок, ще бъде коригиран с негативна корекция. Просто ще се промени знака преди валутата от БГ на български лев на евро. Тоест, не ми отговорихте в прав текст какво очаквате в близките месеци за лихвите по ипотеките и по потребителските кредити. Това, което очаквам за потребителските кредити и ипотечните жилищните кредити е, че не очаквам лихвите да спаднат. Ипотечните лихвите по ипотечните кредити са на най-ниското си ниво. Това е добре, защото доскоро ние коментирахме дали няма да станат по-високи. Няма да бъдат повишени, но може да има пазарна динамика, която да наложи увеличаване на лихвите. For example, just that if you think about it, currently the average interest rate is 2.7. В момента средната лихва е 2,7. Дори ако започнем да се приближаваме към немските нивата в Германия, тя ще е 3,1. Това може да увеличи месечните вноски на средния кредитополучател с 100 лева. Но това е сценарий хипотетичен, който обсъждам. Крайният екстремен сценарий. Но и това става много бавно, защото депозитният индекс се променя много бавно. So I could imagine that мога да допусна, че следващата година или след две години може да има някакво увеличение, но това увеличение ще бъде в рамките на 2007 до 2008, 2009. Най-достъпната ипотека в Европа все още. The most affordable mortgage loan in Europe, still. Аз питам... Смятам, че трябва да се гордеем от това. В Англия може да се качелят избори или да се загубят с това. Сега натам отива работата към губене на избори. We are moving towards losing elections here. In UK, I mean. In the UK. The Tory.
Една от причината е високата цена на живота и високите лихви по ипотеките. The mortgage penetration in the UK is approximately 6 times higher than in Bulgaria. И също така проникването на ипотечните кредити е 6 пъти по-голямо в Англия, отколкото в България. And the changes are much more dramatic there. Промените там са много по-драматични. Нямате тревога, че в един момент може да има увеличаване на необслужваните ипотечни кредити, че банките може да се окажете собственици на апартаменти и да сте пряк играч на имотния пазар? Не. Аз вече отговорих. Това трябва да се преизчисли в така наречените дългови ходи. Колко потребители трябва да плати? И се съмнявам, че едно семейство, което току-що се е нанесло в нов апартамент, сега на финала спре да плаща само защото вноските са се увеличили с 100 или 200 лева. Кажете ми на финала, нямам никакво намерение да ви бутам в политически разговор, но... честите избори, честите смени на управление, как се отразяват на банките? Ви трябва да си пренастройвате. Какво си казвате на управителен съвет на банката, когато научавате, че за пореден път отиваме на избори? Learn that Bulgaria will have the next elections. Extensive and very honest answer. Сега ще ви дам много подробен и много честен отговор. Number one, the frequent elections do not necessarily impact us directly. Избори не непременно оказват пряко влияние върху нас. По една основна причина, и тя е, че макроекономическата среда е много стабилна и изборите не я променят. But we still discuss it for two reasons. Да, ние обсъждаме този въпрос по две причини. One reason is the euro adoption, because with every election, едната е свързана с приемането на еврото, защото с изборите всичко се променя. Датите се променят. И голямата част от работата за приемане на еврото трябва да се свърши от Централната банка и от търговските банки. И е много трудно да се управлява този процес. Това е като футболен матч. Почвате да играете и изведнъж, както на матча с ЦСКА миналата седмица, феновете нахлуват на игрището, матча спира, играчите се прибират с облеканите, след това, след половин час, трябва се им казват, върнете се, матча продължава. Или пък няма матча, се отлага, ще се преиграе следващата седмица. Банките са в подобна ситуация. And the second reason is втората причина if there is a caretaker government, that е, че ако има служебно правителство, relatively comfortable time, because they do not come up with grand ideas. Това е едно хубаво време, защото те не предприемат някакви големи действия, а всяко ново правителство, всеки финансов министър идва с нови грандиозни идеи. So now we are in the position I told the rosy picture, there is no government. Казах, че картината е розова, няма редовно правителство, никой не предлага грандиозни идеи. It's just the euro, but we already understand that. Работи се само по еврото, но това еврото е тази голяма идея. Но то се случва веднъж. И сега играем матча, пък после се прибираме и рефера ни казва, върнете се на игрището. Но има едно голямо но. Това не е непременно добре за държавата, защото липс Липсата на правителство се отразява на инвестициите, а в дългосрочен план те са ни необходими инвестиции, както в частния, така и в публичния сектор. Благодаря за футболната метафора и откровения разговор. Желая успех, пазете се, бъдете здрави и надявам се до скоро.
hope to see you soon. Okay, thank you. Тамаш Хак Ковачетова, шефа на ДСК, по-формално казано председател на борда, на управителния съвет и главен изпълнителен директор на ДСК. Дано да сме ви били интересни. Това беше всичко от мен в Светът е бизнес. За тази вечер ви останете с Bloomberg TV България.